И продължаваме още с отпадъците. Там в дъното се виждат хладилници, керамиди, гуми, но най-вече строителни отпадъци. Отляво, отдясно. Ето там също се виждат под дървото. Сметището не е никак малко. Тук насам има още. Продължаваме насам. Насам. Гуми, тук вече има и битови отпадъци. Телевизори, още гуми, чинии, строителни отпадъци. Там вътре в гората се виждат още. Тук насам още има. Продължават разни изолации. Тръби ми се виждат, сякаш че има. Тук насам има още. Столове. Още насам продължаваме. Продължа и още малко напреде. Да видите за какво става въпрос, драги зрители.